Добър ден! Казвам се Валери Токар. Лятото наближава, студените концентрации отново вървят с новата сила и Cold Brew вече стана супер хит в България. И днес ще ви покажа как можете да разнообразите вашата любима напитка. Cold Brew е самостоятелна напитка, но понякога обаче трябва да разнообразим тази напитка и да добавим нещо в нея. Грейпфрут, според мен, е уникален цитрус. В него има различни съчетания. Горчив и сладък. Киселиност много добре се съчетава с кафе. По желание, ние можем да добавим малко сладости от някакъв цитрусов сироп. Например, червен портокал или просто портокал. Разбира се, можете да правите експерименти. Ако вие предварително ще подготвите материали за тази напитка, време за приготвяне става минимално. Фреш грейпфрут, концентрат Cold Brew и после ги смесим в чашата. Първо правим фреш. За нас е напълно достатъчно 30 грама. За да няма парченца в нашата напитка от нашия фреш грейпфрут, трябва да го филтрираме. След което вие получавате визуално чиста напитка, без да промените вкусовите качества. Така, вече взехме чашката, напълнихме се след сок от грейпфрут 30 грама и сега вече слагаме Cold Brew, наш готов концентрат, 90 грама. Миксираме тази напитка. И я пробваме. Доста освежаваща. Дори малко прилича на лимонада. Плътността е като при кафето я няма. Cold Brew много лека като напитка, с леко тяло, обаче висока кофеинова напитка. Има и киселиност. В съчетание с фреш, кафето почти не се усеща, обаче след вкусие има вкус на кафе. Този концентрат аз го правих 24 часа в хладилник и за да може кофеина да излезе. Така че лек на вкус, обаче доста ободряващ. Мисля, че... Нека пак да пробвам. Да, правилно мисля. Мисля, че тази напитка ще стане супер за предлагане. Харесайте нашите видеа и да се абонирате. Това ще ни помогне да развием нашия канал. До скоро и чао!